Павел Бобеков е известен като първия български премиер. Той оглавява революционния комитет в Панагюрище. Избран е за хилядник на априлското възстание и председател на привременното правителство. Други го наричат президент на Панагюрската република. Освен, че е забравен, паметникът на Павел Бобеков е затрупан с камъни от строителна фирма. Фирмата изпълнител е предпочела да струпа камъните на най-широкото пространство от улицата, непосредствено до гроба на Бобеков. Малци на днес знаят, че големият революционер всъщност умира в Велико Търново и е погребан в старата столица. След потушаването на априлското възстание Бобеков успява да избяга в Румъния и после участва като доброволец в Сръбско-Турската война. По-късно с Ивана Дженов издават първия български ежедневник, всеки дневни новинар в Букурещ, на който Бобеков е първи редактор. При обявяването на руско-турската война Павел Бобеков се включва като преводач и е зачислен към штаба на генерал Гурко. При Търново заболява от тифа, по други сведения от туберкулоза. Умира в прегръдките на майка си на 29 октомври 1877 година и е погребан до храма Св. Никола в Велико Търново, където през 1996 година е издигнат паметник.